Не са необходими големи усилия, за да бъдем добри. Понякога нещо дребно за нас може да означава много за човек в нужда. Такава е идеята на кампанията «Килограм доброта» на Българската хранителна банка. Тази година инициативата се проведе за шести път, а само в рамките на един уикенд доброволци събраха над 5 тона трайни пакетирани храни, като боб, леща, ориз, олио и макарони. Тази храна ще стигне до организациите, с които ние ежедневно работим. Те носят грижа за хора в нужда. Това са деца, лишени от родителска грижа, деца и младежи с увреждания, самотно живеещи възрастни хора, самотни родители, приемни семейства, хора, борещи се с зависимости, както и жени и деца, станали жертва на трафик или насилие. Различни са групите, но нуждата винаги е една от повече и по-пълноценна храна. Над 1,5 милиона са гладуващите българи, които живеят с оскъден доход. В това число влизат и работещите бедни, тези, които работят срещу много ниско възнаграждение за труда си, обясни изпълнителният директор на хранителната банка Цанка Миланова. По последни данни, само тази група е почти 400 000 българи. Не бихме заблудили никой, ако кажем, че и хората в третата възраст, пенсионерите в България, с малки изключения, биха се ползвали от допълнително храна. И всички хора, които по някаква причина са във временно затруднени да си осигурят препитание и прехрана, а за нас са хора, които се нуждаят от храната, стигаща до нас. На фона на огромния брой гладуващи, ежедневно по света се разхищават тонове храна. В България продължаваме да не знаем с точност. Не събираме официални данни за това колко храна се разпилява. Боравим с едни устарели числа по европейско проучване и говорим за над 670 000 тона храна. Огромно количество. Това означава, че всеки от нас ежедневно дава принос за разпиляване на над 90 кг само в България. В Европа числата са още по-стряскащи. Там говорим за над 80 000 тона. Храна, която отива на буклука. Не може да бъде оползотворена, ако няма специални усилия за това. А решението е в хранителното банкиране. Хранителното банкиране в световен мащаб от кога е познато и съответно тук в България кога идва у нас? Доста дълги традиции има хранителното банкиране. То възниква в Съединените щати през 67-ма година на миналия век по инициатива на пенсиониран възрастен мъж, който забелязва близо до дома си жена, която проверява кофите за отпадък, за да получи оттам все още годна храна. Той решава, че може тази инициатива да предложи на свои близки и познати. Започват да организират първата кухня за нуждаещи се, където всеки носи храна, която не е могъл да продаде или да консумира в домакинството си. Така възниква идеята. Тя се разраства много бързо на онази територия, после пристига в Европа, където възниква първоначално във Франция, а в България имаме все още скромен опит. От почти 8 години е създадена нашата организация Българска хранителна банка и струва ми се все още е единствената на пазара и в България. Закона обаче, закона за храните, ясно е регламентирал при какви условия може и други организации, които работят в обществена полза, да подемат тази инициатива и ако изградят необходимия капацитет, така че да пазят храната, да бъдат отговорни към нея и да гарантират нейната годност и безопасност до крайния и получател, могат да правят това. А нека да го правят, защото така ще можем да сме насякъде из България, не само в София и не само до близки територии, където има партньорски организации. Ежегодно хранителната банка спасява тонове годна за консумация храна, която иначе би била унищожена при изтичане на срока и на годност. През последните 2 години обаче количеството намалява. Въпреки че надеждата ни беше в промяната в закона за ДДС и в това, че тази нова правна възможност за бизнеса ще стимулира повече компании от индустрията за храна да споделят това, което е излишно и все още годно при тях. За съжаление, спада, който ние реализирахме, беше с почти 30% в сравнение с предишни години, в които закона не беше променен и те плащаха ДДС върху даряването на храна.
Реално причината за това все по-малко храна да се дарява и то в условия на стимул при нулева ставка на ДДС е едно специфично изискване за маркиране на храната, което налага на дарителя да поставя малък етикет, стикер или печат с текст «Дарени не подлежи на продажба». Това трябва да бъде направено на всяка потребителска опаковка. Но представете си храна, която е подготвена за експедиция. Тя е в кашони, подредена на палет, в здрав, слинка е стегната и е абсолютна загуба за производителя да я върне на поточна линия, да изгуби разхода за опаковка, съответно наново да понесе този разход, за да може да удовлетвори това изискване. А то е безпредметно, защото това е храна с няколко дни срок на годност, тя няма път обратно в търговска мрежа. За никого няма да е интересна, там вече има свежи партиди, по-скоро произведени количества и ние хората, които можем да си купим храна, обикновено търсим нещо, което е с по-дълъг срок. Добре, има ли възможност отново по някакъв начин да се промени закона и това изискване да отпадне? Имаме уверението и политическата воля, че с приемането на новия закон за храните тази маркировка като изискване ще отпадне, но пък никой май не е наясно какво се случва с този проект. Той много продължително беше за нотификация в Европейска комисия, после се върна в българския парламент, но не знаем кога предстои неговото приемане. Това е единствения шанс на този етап, за да не се инициира нова законодателна промяна на съществуващ закон. По естествен път промяната да дойде с приемане и на новия проект на закон. В България считахме, че ползваме много разумен чущ опит. За съжаление се презастраховахме с повече бюрократични изисквания, отколкото е необходимо. Може би защото е по-малка традицията. И може би защото у нас има твърде много злоупотреби за това с ДДС да се правят някакви игри. Храната не е такъв случай. А в Европа дори има държави, в които това не е специално регламентирано. Не е засегнат закона за ДДС и въпреки това даряването на храна е много добра тенденция. А в България мисля, че единствено тази маркировка все още е сериозната пречка и новата бариера нещата да се случат по по-добър начин. Всеки от нас може да намали количеството разпиляна храна, като спазваме няколко прости правила. На първо място да пазаруваме само това, което ни е необходимо. И да влизаме в магазин без да сме гладни, без да бързаме и по възможност фокусирано да носим със себе си списък за пазаруване. Много е важно, докато сме вътре, да не гледаме промоции, да не пазаруваме с джоба си и търсейки по-добрата изгода и финансова сметка, а наистина да купим само това, което знаем, че бихме потребили. Ако консумираме за седмица литър прясно мляко, въпреки че 2 литра е на по-изгодна цена и в момента на промоция, не е необходимо да посягаме към него. Това е най-краткия път на остатъка от мляко до канала или до буклук. Така че разумно потребление, пазаруваме не с джоба си и не с очите си, не винаги избираме най-красиво изглеждащата храна, защото дори кривите моркови или леко ударните краставици и ябълки имат същия питателен вкус и същата хранителна стойност. Не на последно място, консумираме и пазаруваме това, което знаем, че е достатъчно за нас. Няма нужда да се презапасяваме. Всички магазини около нас са достатъчно близо и работят достатъчно дълго време, така че да можем да го правим всеки ден. И храната е в изобилие. От Хранителната банка призоваха да не забравяме, че ако ние днес можем да си позволим всичко, това не важи и за останалите. Да не извръщаме поглед от хората, които виждаме навън, че имат нужда или надничат в кошчето за поклук. Подаването на ръка на храната е подаване на ръка и на човек в нужда. Нашето послание е подайте ръка на храната. Като хора в своето домакинство бъдете отговорни и потребявайте разумно. Като компании, особено тези от хранителната индустрия, вземайте по-доброто и разумно решение. Споделете излишната ви храна с Българска хранителна банка, а ние обещаваме, че тя за часове ще стигне до трапезите на онези, които имат най-голяма нужда от нея. И разбира се, бъдете всички здрави. И нека бъдем добри, не само по празниците.